Вие сте с тази сутрин. Вчера Софийският районен съд остави в ареста Константин Суботинов. Той е обвинен за помагачно убийството, при което части от тялото на 41-годишен мъж бяха намерени в шахта в центъра на столицата. При мен сега е адвокатът на Константин Суботинов Кристиян Мирчев, както и психиатърът Веселин Герев. Добро утро. Добро утро. Да започнем от това, което вие знаете за Константин Суботинов, вашия клиент. Аз продължавам да се чудя, слушайки всички детайли за това убийство. Той, след като разбира за това, което се е случило, защо не търси веднага полицията, а участва в някакви други действия, именно обвиняват го в помагачество? Добро утро на зрителите на БТВ. Следва да отбележа, че в неделя, на 13-ти, майката на Константин се обърна към мен. До този момент аз не познавам семейството и Константин включително. Към настоящият момент не съм запознат с конкретни детайли. Това, което ми беше обяснено от майката на Константин, че и от приятелката му Тереза, че от около 5 години контактува с Вълчинов, който е обвинен за убийството на Кристиян Пеев. Били са колеги във връзка с работа като бармани и в последствие стават по-близки. Не ми е известно причината, която е мотивирала Константин да тръгне да помага по този начин. Единствено знам следното, че не е знаел абсолютно нищо, когато Вълчинов го вика в дома си на 9-ти. Когато Константин пристига в апартамента, вижда кървави следи, след което последва следата, отваря банята и там вижда частите от трупа и други кървави следи, което по думи негови го е шокирало, излязъл е незабавно, попитал е какво е ставало тук. Но колкото и да си в шок, в този момент трябва да потърсиш полицията, а не да участваш в следващи помагачески действия. Това е житейската логика, но как би реагирал всеки от нас в една такава ситуация? Аз лично и вчера за заседанието, което се проведе в Софийски районен съд, също дадох пример, че аз лично за себе си не бих могъл да предвидя как бих реагирал точно в такава ситуация. Нека да кажем детайли от съдебната зала, защото това ще ни помогне и в анализа на това, което се е случило. Това, което се чува в съдебната зала, когато видял в банята тялото му, приушал, излязъл на въздух, двамата купили чували и санитарни материали, става въпрос за някакви почистващи препарати, доколкото разбрах, изхвърлили човешките останки в кофи за смет в Бояна и Витоша. Започна да копае, говорим отново за сочения за помагач, започна да копае дупки в земята с лопатата, а след това двамата заровили и маскирали скривалището. Под камъни оставили празните туби с почистващите материали. Да включим и вас в разговора. Наистина, колкото и да си в шок, този шок сигурно спира в един момент и ти трябва да имаш някакви човешки нормални действия, да се обадиш в полицията. От психологична гледна точка, да, може да има в първия момент шок, но при осмислене на едни такива действия и при последващите след това действие, значи аз мога да кажа и за извършителя, и за така наречения евентуален помагач, че тук става въпрос за едни два абсолютно завършени психопати. Защото, значи, не може ти да извършиш едно противообществено деяние, не можеш да видиш резултата от него и не можеш след това да имаш целенасочени действия с цел неговото укриване. Всичко това противоречи абсолютно на нормалната психологична логика. И трябва да ви кажа, това е така, защото ние в последните години, говоря за последните 30 години, като общество, като семейства, като граждани, си отгледахме и ние такива системни патологични психопати. Защото те се завършват вече с така техните конкретно агресивни действия, а имайте предвид, че за да се стигне до тук, значи се минава през едни дълги фази на вербални агресии, на домашно насилие, оттам нататък на физическа агресия, и която в край на краища завършва с един такъв тежък, какъвто е убийството. Какво ми говорят фактите? Това, че, съжалявам да го кажа толкова рано, човек е разчленен. Значи тук става въпрос за една особена жестокост.
И така, цел да бъдат укрити последствията от деянието, която на психологична гледна точка може да се разглежда не само като проблем, който е свързан с някакъв материален тип. Общо взето, два са проблемите психологично, които тласкат един психопат към такова импулсивно действие. Значи, едните са материални. Тук става въпрос за някакви много така смешни средства от порядъка на 2000 лева. И другите са емоционални. Да поговорим предполагам... за мотива и ще продължите с този анализ. Вие вярвате ли наистина в тази версия за 2000 лева, че това може да бъде мотива за убийството? И вашия клиент какво ви разказва? Той какво е разбрал в комуникацията си с Веселин? Това, което се знае категорично, няма как това да е единственият мотив за тези 2000 лева. По-скоро е имало някакви предходни взаимоотношения между убития и твърдение, обвинение за неговото убийство. Които... Какво значи предходни взаимоотношения? Имали са някакви бизнес взаимоотношения във връзка с планове, бизнес. По-скоро за мен това е, защото наистина съгласявам се, че няма как 2000 лева да са мотив да причиниш такова престъпление. Но искам да направя едно уточнение. Моят клиент е обвинен за това, че след извършване на престъплението от обвинение за убийството е спомогнал за укриване и за, така да се каже, препятстване възможността за реализиране на наказателна отговорност. Той не е участвал в самото извършване на престъплението, както и към настоящият момент няма данни да е спомагал за разчленяване на трупа. Тоест, той е неговите действия, които са квалифицирани по член 294, поведението му е започнало след извършване на престъплението, т.е. той не е помагач, а по-скоро обвинен за лично укривателство. Защо е потърсил, доколкото разбирам, всъщност сочения за убийца е потърсил Веселин? Защо точно него? Аз предполагам, както беше казано от приятелката на Константин, че Константин е имал, така да се каже, влияние от страна на Вълчинов. Предходно, очевидно, че е имало някакви взаимоотношения, като може би Константин е имал така на подчинение към него, тъй като аз не си обяснявам какъв е мотива той да започне да помага. Единствено, така житейски, логично погледнато, аз предполагам, когато е отишъл в апартамента, евентуално да му е оказано влияние с обстоятелство, че едва ли не е съучастник, сега помага и тук да се прикрием, тъй като и двамата ще бъдем обвинени. Може би това да го е мотивирало, като за мен това е логично. Господин Герев, от всички тези детали, които чувате, какво можем да кажем отново за психопрофила на тези двама задържани? Ами аз ви казах, това са завършени психопати и нека зрителите разберат, че психопатията е един дефект на характера, който прави човек много импулсивен, много арогантен, агресивен, до абсолютна крайност. И най-важното нещо, което е характерно за психопата, че той, когато си начертае някакъв път и иска някакво въздействие върху своите жертви, всеки един отказ, всяка една промяна в ситуацията го докарва до ярост, до лудост. И тук е момента да кажа, че най-вероятно между тия двама мъже съществуват или емоционални, или финансови някакви, но тежки зависимости. Аз по почерка на престъплението съда повече за някакви емоционални зависимости. Защото само там се появява така импулса, който тласка човек към крайности. Но не съм съгласен с идеята, че той, виждате ли, сега много се е шокирал, той е станал съучастник. Той не е станал съучастник. Той просто е можел да уведоми полицията. Приятелите на Константин вчера един цитат казват: Веселин е зъл и манипулативен, Константин е наивно добър и затова е помогнал да укрият останките. Обаче така, отново да си кажем, добротата, наивността, нали, не може да бъдат оправдание, ако изобщо съществуват в този човек. Естествено. За подобни действия. Категорично, аз, въпреки че съм защитник, не одобрявам и не толерирам такова поведение. Разбира се, Константин ще понесе наказателна отговорност за това, което е извършил.
Аз съм на мнение, че все пак обаче следва да се разграничат действията на единия и на другия. И тепърва ще излизат детайли за мотива, защо е решил да помага. Разговарях с около 5 от неговите приятели от квартал Надежда. Действително всички го обрисуват като наивен, като добър човек. Те обикновено, знаете, след престъпления, хората, които са обвинени, ги описват като много добри хора. Това е традиционно. Искам знаем само да изтъкна. Кажете майка му какво ви разказа, защото тя ви е потърсила. Майка му, тя ме потърси в неделя. От 3 дни каза, че не се е хранила, само на вода. Изглежда много зле. Никога са нямали съприкосновения семейството с органите на полицията. И жената е изключително шокирана. Изобщо не може да повярва какво се е случило. Също не оправдава сина си. Искам тук да уточня, че вчера, след заседанието, Константин ме помоли да не обжалвам определението на Софийски районен съд, с което му е взета мярка за неотклонение задържане под стража. Тоест, той осъзнава вината си и най-вероятно е започнал и коригиращ процес с разкаяние. Моя преценка. Предстои днес да го посетя в ареста и ще обсъдим дали да обжалваме, но аз също най-вероятно няма да обжалваме определението. Финални думи от вас? Ами, за съжаление, пак постфактум коментираме един много тежък криминален случай и прогнозата ми не е добра. Така както се развива обществото, така както се налагат и променят ценностите, така както се сменят приоритетите и авторитетите, такива случаи, за съжаление, ще има още много. И тук е въпроса правораздавателните органи да бъдат абсолютно безкомпромисни към всеки вид агресия, вербална, физическа, говоря като цяло извън този случай. Както и аз съм обявил война на агресията във всичките й форми. Също се присъединявам към това становище. Аз също считам, че не следва изобщо да бъде толерирано поведение, в което да има и най-малка капка на агресия, тъй като стигаме до нива на агресия, които са недопустими за обществото ни. Благодаря ви за гостуването ви в тази сутрин. Днес предстои мярка за неотклонение на задържания, сочения за извършител на убийството, така че следете новините, за да разберете съда какво ще реши. А сега към другата